Здравейте и добре дошли в днешния влог. Днеска сме... Сега ще видя коя дата. 10 март 2024 година. Тия дни нещо се разболях. Затова съм в това пократително състояние. Днес е първият ден, в който наистина осъзнавам, че не съм окей. Въпреки това бях като... Що пък да не направя аз едно влогче? Що пък не? Затова днешното влогче ще е с това фактически как си мия лицето. Но само една стъпка от всичко няма да ви показвам, защото първо ще вляза да се изкъпя. И тази стъпка я правя докато се къпя. Така че наистина надявам се този клип да ви хареса. До сега всъщност обработвах миналия клип, който не знам дали ще стане. Но мисля, че от сега нататък клиповете ще са много добри. Косата ми изглежда ужасно и е супер масна. Така че отивам да се къпя и после се видим. Тук що излизам от банята, както се личи. Така, да не си забравям бижутата от Iced Out. Чайте да си поуправя косата. Да, оправих споко. Искам да ви кажа, че ето тази гривна, металната, тази, е от Iced Out. И е купена на 18-я ми рожден ден, което, в смисъл, нося от 18-я си рожден ден до сега. Което значи от 22 януари 2023 май. Нещо такова. Не е мръднала. Малко ми е голяма, защото на мен просто китката ми е малка. Не е мръднала, но нито пуска такива зелени и сини цветове. Нищо, в смисъл брутално е. От година и половина, кажи речи, че я ползвам. Е брутално. Наистина не я свалям. Единствените моменти, в които я свалях, беше като ходих на спа и бижутата и тях ги свалях, защото са все пак метал. И като ходиш на парна баня, примерно, или на сауна, искам да ви кажа, че това се нагрява и много почва да пари. Не, че е брутално. Наскоро си взех още 2 гердана и едни пръстени, които гледах отдавна и просто се чуих дали да не си ги взема и бях като... Те сигурно ще са ми много големи. Искам да ви кажа, че са ми перфектни. Сега приятелката ми и казах: добре, виж сега, избери ми някакви бижута. Аз не знам какви са бижутата. Би трябвало скоро време да дойдат и ще направя клип с бижутата, защото си нямам на представа какви са, но се надявам наистина са много яки. Имам и обици от Iced Out. Сега само се обличам и ще се оправяме за лицето. Готово. Значи, искам да ви кажа, че абсолютно всички продукти, които ползвам за лицето си, всички продукти, които ползвам, са на Artistry, което е марка за мейкъп и някакви такива неща на Amway. Ако някой не знае какво е Amway, и аз не мога да ви кажа, но има хранителни добавки и всякакви такива неща. Аз измих лицето с клензъра, който специално моят клензър има такива частички, които като търкаш и ти махат мъртвата кожа. Имам и маска за хидратация, но не си я сложих днес, защото просто трябва да чакаш 10-15 минути. Мен не ми се чакаше, нямах и тази енергия, така че в момента първото, което ще сложим, е анти-блемиш тонер. Така, първото нещо, което ще използваме, първо ще използваме тонер.
Мисля, че да, той е Anti-Blemish Toner и Pore Refreshener. Това е нещо течно. Така че и маската, и това за чистенето на лицето, клинзера, и двете ви трябват вода, така че моля ви се, не го правете в стаята си. Така, слагаме малко. На мен малко повече ми трябва, защото ми е суха кожата. Разтъркваме и правилно. Малко саперчема ми се прецаквала. Слагам се и на врата, защото последно време много попки ми избиват. Сега изчакваме малко да поизсъхне. Докато чакаме да изсъхне нашия Anti-Blemish Toner, каквото и да означава това, защото аз представа си нямам. Това са пръстените от iStyle. Чакайте, ще си ги сложа. Оп. Принципно носят 4 пръстена на 2 ръце общо. Това са тези от iStyle. И са супер добри. В смисъл, наистина ми фитват топа. Това е един стар пръстен, на който пише Love. И в момента, принципно, този тънкия пръстен го нося, този с Love го нося тук. А пък този тънкия го нося на лявата си ръка. Това е другия гердан, който си купих, който е Double Necklace. Така да кажа. Който фактически е 2 в 1. Опа. И изглежда ето така. Оп. Чакайте. Така. Ако махна този. В смисъл, готин е. Единственото, което не ме кефи, е, че се преплита. И имам един също доста готин, който в момента поради някаква причина не мога да намеря. И причината е, че всичко е разхвърляно. До все тая. Така, следващото, което ще сложим е Deep Puffer. На Artistry отново. Което са iPads. Никога преди това не съм ползвала падове за очи. Ми беше много странно. Малко са лигавички. Но изглеждат ето така, чакайте. Ето така изглежда самото нещо в самата опаковка. И фактически имате една готина лъжичка. Ето тази готина лъжичка. Сега си взимаме едно. Те са 2, които взех, но сега ще вземем едно. Хайде бе, човек. Едно май се. Супер. Взимаме си едното. Слагаме го ето така. Мисля. Не се вижда много, ама. Добре. Слагаме го така. Сега взимаме и другото. Преди, честно ви кажа, приятелката ми, като имаше дълги ногти, и си ги взимаше с ногтите, така че нищо не ви пречи да го направите и вие, ако имате ногти. Оп. Малко капна. И фактически с това нещо седите колкото повече, толкова повече. Както е казал Мечо Пух. Ние ще постоим 5-10 минути с това. Но, честно ви кажа, много ми харесва, защото много ми успокоява. То не е баш успокоява думата, но аз имам доста, ето това ми се зачервява, то даже сега е зачервено.
но то ми е едно по-подут поради някаква причина. И това доста... Тези iPad-ове доста ми помагат за това нещо. И ми успокояват, честно казано, частта под очите. Следващото, което ще сложим, е този Hydrating Eye Gel Cream. Той е специално направен за областта около очите, защото там кожата ви е много по-сензитивна и по-тънка. И честно казано, на мен специално е тук в края на окото. Преди имах повече бръчки, така да го кажа, докато сега е много по-добре. И имам фактически едно за пъпки, но в момента нямам такива активни пъпки, които... Активни пъпки искам да кажа, че според мен поне това са пъпките, които са с бяло връхче. В смисъл, пъпките, които все още не сте спукали. Аз нямам такива пъпки в момента, но в принцип много намазате и го оставяте, не го пипате, нищо не правите. След което, ако трябва, пак го намазате на следващия ден. Фактически цялата тази процедура с чистенето на лицето е добре да се прави всяка сутрин, всяка вечер. Аз не го правя всяка сутрин, но гледам да я пуши всяка вечер. Сутрин просто не ми оставя време за това, защото аз много рано се будя, тъй като живея в единия край на София, уча в другия край на София и фактически ставам доста раничко. И като ставам доста рано, много ми се изпи, така че да. То по гласа ми се усеща, че нещо съм болна. Чакайте да звъннем на бебето, да питаме кога ще дойде тази поръчка. Да, бебе. Ало, Любов. Да. Знаеш ли кога ще дойде поръчката? Не. Пишеше, че е в изчакване още. Ама не ти пише Approximate Date. Не, чакай сега ще видя. Що? Питам само да знам. Ти какво правиш, иначе? Чисти си лицето. О! Да. Чакай сега да видя. И правя клипче за това, че си чисти лицето. О! Пише, че статуса на доставката не е изпратена, така че още не се знае кога трябва да... Аз мисля, че принципно между 1 и 2 дена. Чакай, сега ще видя на... Не, толкова е софийски... То не е само до софийски, то е в цяла България. Пише доставка до 1 работен ден в цяла България. Супер. Да, само не знам кога ще мина да го взема. Искаш виж после презентацията, защото съм готова. Само правя последния слайд, съм готова. Ще го видиш. Какво викаш? Да видиш презентацията, защото съм готова. Добре, ще видя сега. Добре. Обичам те, любов моя. И аз те обичам, любов моя. Ще изям. Аз повече. Ама много ми липсваш. И ти на мен. Ама ти на мен повече. Не. Да. Да. Не. Добре, много поздрави на майката Иляна. Добре, ще предам. Добре, обичам те. Чао, обичам те. Чао. Чао. Така че, ако утре такова, значи вторник, нещо такова, трябва да дойде. Ще поизчакам още 5 минутки. 5 minutes later. Но принципно е прекрасен подарък да подарите на някой нещо такова, защото аз примерно на приятелката ми подарих
това за миенето основните 3, което е клензера, тонера и хидратейшна, което е ето това. Още едно я подарих с някаква формула беше и подарих червило, мисля, че беше. И даже не съм много сигурна, но и взех и спирал. Но са изключително хубави, наистина. Така че е прекрасен подарък. Не е евтино, но е качествено и е много хубаво. Чакайте сега. Ето, Амуей. Искам да ви кажа, че Амуей също така имат много готини. Те не са енергизиращи напитки, но са някакви... Ох, ми не помня. А даже имат и за тяло. Ето тук за тяло. Имат и такива аксесуари за кръста. Махаме. Оп. Оп. Така. Така. След като махнахме айпадовете, така се казва, си слагаме гуашен крем. Оп. Оп. Ай! Много сложих. Като си слагате гуашен крем, много внимавайте с очите си, защото вчера или онзи ден направих грешката, без да искам да ми попадне в самото око. Беше малко неприятно, но няма да умрете, освен ако не си мажете само очите отвътре. Skin Nutrition говорят това. А то верно става така с ръката, като Боже! Е така. Сега това ще сложим, което е Hydration and Antioxidant Boost Moisturizer, сигурно? Да. Това не ми остана много. Но принципно клензъра за лице го има и в тази опаковка, който не е моя, но е с подобрена формула, мисля. Да. И пак мойсчерайзва и протектва от environment. И е под формата на фоам. Докато моя си е като гелче. Добре. Малко бързам в момента. Ще имам малко работа. Ой, да се реша. Това е засъхналото. Това е фактически си го слагате из цялото лице. За да ви хидратира лицето. Ай.
И фактически просто после аз специално си мия ръцете, защото ми е някакво лепкаво. Но общо взето това беше. Не, че беше нещо вау, не, че беше нещо много дълго, но наистина, ако си го направите като навик, вашето лице ще изглежда брутално, но трябва наистина да е консистентно. Впрочем, артистри имат и балсам за устни. Чайте, вижда ли се? Какво пише? Какво пише, но е балсам за устни. Сега кожата ми е просто толкова глоуи. Аз ще си сложа и балсам за устни, защото в последно време нещо ми се нацепиха устните. Той е супер мазен този балсам, което на мен специално ми харесва. Защото моите устни аз не ги поддържам, не ги мажа с нещо константли, така че много ви благодаря, че гледахте това видео. Ще се видим следващия път и се надявам да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало, може да го харесате, може да се абонирате за канала, може и коментар да ми напишете, ако идва отвътре. Просто ви пожелавам приятен и спокоен ден и приятна седмица. Така че това беше от мен. Довиждане.